Дойде време на две от основните барбекю класики. Нашите феноменални опушени ребра и хрупкави пилешки бъфало крила. Дано имам късмет! Днес имахме сполука. Днес ще се яде. Глазирани с опушен лют мед ребърца, хрупкави пилешки крилца с феноменален бъфало лют сос, свежа лятна салата косло. Всичко това ни предстои в днешния епизод. Добре дошли в градината на Chili Hills, аз съм Сандо Макс, а вие гледате лятното специално издание на Spice Files. Много от вас ни питат да дадем рецепта за крила и ребърца. Ето как ги правим ние на нашия фудтрък. Всъщност тайна няма. Има единствено качествените продукти на Hellmann's и Chili Hills. Това е! Окей, имаме едни перфектни свински ребърца. Само трябва да ги подготвяме и ги слагаме на опушвача, където ще ги печем в продължение на може би 3 часа и половина на ниска температура. Може би най-важното при тези ребърца, при подготовката им е да урежем някои от излишните части и да махнем тази ципа, така наречения Silver Skin. Има една ципа тук, която задължително трябва да махнем, за да станат по-крехки. Така, сланинката ще оставиме, за да има мазнинка и да не ги изсушиме. Сега какво ще направим? Ще им сложим един ръб, който ще ги запечата в едни готини подправки и оттам ги мятаме на скарата в продължение на 3 часа. Днеска мислиме да им сложим от нашия фахита ръб. Набива се вътре и когато се опушва на ниска температура, придава своите вкусови качества на самото месо и му прави една много елегантна коричка. А в същия момент месото вътре остава супер сочно. Така, имаме го този ръб. Ще му сложим и от нашата балканска сол, лют пикантна сол от двете страни. И така, нашите ребърца са готови да влезнат в опушвача. Окей, сложихме ребърцата, захващаме се с крилата. За случая мисля да направим някъде около 10 на крилца. Подготвяме си крилцата, като ги разрезваме на две през хрущяла. По този начин първо, че ще се изпържат по-добре и второ са по-лесни за манипулиране. Много е важно олиото да ни е горещо. Някъде горим около 160-170 градуса температура. Така, крилцата са ни готови за овкусяване или да го наречем една бърза марината. Слагаме малко зехтинче и тук добавяме от нашия сух чесън, брашно от чесън. Добавяме и малко пушен червен пипер и малко от предварително настъргания черен пипер. Разбъркваме хубаво цялата тази смес, като гледаме да попие маринатата в нашите крилца. В перфектни условия е хубаво да остане в хладилника, да оставиме крилцата за около няколко часа, да тръпнат, да поемат хубаво ароматите, но в случая нямаме много време, защото слънцето пада, пък и не искаме все пак да сме готови за вечеря. Олиото мисля, че вече е добре загрято и ги слагаме да се запържат. Като тук ще ни трябват някъде около 10 минути в домашни условия, докато се изпържат. Ще познаем кога са готови, когато изплуват на повърхността. С този златист цвят вече знаем, че те са готови. Сега пристъпваме към нашия таен и не толкова таен сос бъфало. Много хора си мислят, че соса бъфало е нещо, кой знае колко трудно да изпълне. Всъщност изобщо не е.
ние ще направим нашата интерпретация. Пускаме си котлона да загреем, пристъпваме към нарязването на една глава червен лук, която я накълцваме на много възможно най-ситно. Така, слагаме си в тиганчето, леко зехтинче. Тук тайната всъщност е да го запържим доста хубаво, докато видим, че е вече наистина с златист цвят. Така, в същия момент си наглеждаме и крилцата. На крилцата им трябва още, може би, съвсем малко време да са готови. Така. Разбъркваме си лука и виждаме, че е почти готов. Така, това, което предстои да направим с нашия бъфало сос е следното. Добавяме около 100 мл бял винен оцет. Добавяме около 150 грама масло. Така, през това време виждам, че крилцата са ни почти готови. Вече почти плуват на повърхността. Ето може да видите. Това означава, че им трябват още около 2 минути. Хубаво разтапяме нашето масло, като разбира се маслото е в основата на този бъфало сос. А всъщност каква е историята на този бъфало сос? Произхожда от един бар, който се нарича Анчор в Бъфало, близо до Ню Йорк. И историята е, че през 1964 година собственика на бара, не му помня името, се прибира една късна вечер с приятели. И помолва жена си да сготви нещо набързо. Жена му обаче претърсва хладилниците и всъщност вижда, че няма нищо, освен няколко крилца, които са останали от супата, правена през деня. Решава да ги запържи и съответно иска да направи някакъв сос. Но единственият сос, който има е техния лют сос, който те си правят, Франк Скот сос и масло, целина и синьо сирене. Съответно тя изпържва крилцата, забърква лютия сос с маслото, полива крилцата и прави един супер як дипинг сос с майонеза и за синьо сирене. Слага няколко стръка целина и така се ражда рецептата за Buffalo Wings, които са едни от най-популярния начин за сервиране на люти крилца по цял свят в днешни дни. Виждам, че маслото ни е готово и сега пристъпваме към съществената част. Слагаме малко от лютия кетчуп на Хелманс, който между другото е феноменален, който ни дава и киселинността, и сладостта, всичко, което имаме нужда в тази рецепта. Добавяме и около 20 грама кафява захар и тук идва момента, най-важният момент в цялата рецепта е лютия сос. В случая колко люто искате да го направите, зависи изцяло от вас. Ние обичаме по-люто и затова ще сложим най-лютия сос от нашата комерциална серия. Това е Red Hit. Повярвайте ми, това е много, много, много сериозен лют сос. И както виждате, ние не ви щадим, а слагаме богато. Разбъркваме цялата тази смес и мисля, че нашия бъфало сос е вече готов. Изключваме котлона и се концентрираме върху нашите крилца, които са изцяло готови. Може да видите, те плуват в очакване да бъдат извадени. Изваждаме ги и ги оставяме да се отседат от олиото. Крилцата са ни готови, нашия бъфало сос е готов, остава единствено да ги ожарим. Добавяме крилцата в нашия бъфало сос и ги забъркваме. Овъргаваме хубаво нашите крилца в този сос и ги оставяме да бъдат щастливи и люти в очакване на партито. Ребрата мисля, че са почти готови. О, да! Ребрацата са почти готови и са готови за глазиране. Ще глазираме ребрата, ще ги оставим за още 20 минути и през това време ще направим салатата косло, както и нашия дипинг сос от синьо сирене. Това, което ще ги направи не просто опушени ребра, а феноменално опушени ребра, е нашия опушен лют мед, който съдържа чипотле.
Окей, сложихме си ребърцата, глазирали сме ги с лютия мед и ги оставяме да хванат една хрупкава коричка отгоре. През това време ще се захванеме с нашото козло. Вече си настъргах зеленото и червеното зеле. Съответно имаме равни части зелено зеле, накълцано червено зеле и настърган морков. Това, което го прави толкова свежо и интересно, е всъщност и ябълката, която току-що откъснахме от нашата градина. Взимаме едно ренденце и настъргваме и нашата феноменална зелена ябълка. Имаме си ябълката настъргана. Окей, идва и момента да добавим майонезата. В случая ще използваме веганската майонеза на Хелманс. Не за друго, защото е наистина супер лека и супер приятна. Вижте само тази консистенция. Така, имаме около 3 супени лъжици от майонезата. Ще добавим и около 2 супени лъжици заквасена сметана. Като тук също така ще изтискаме и един лимон, или в случая аз обичам лайм малко повече, така че ще добавим сока от един лайм. Ще вкусим с нашата хабанеро и лайм люта сол и разбъркваме смело. Разбъркваме смело да се умешат хубаво всички съставки на салатата. Мисля, че нашето козло супер. Козлото ни е готово, ребрата са ни готови, крилцата са тук и изглеждат феноменално. Време е да пристъпим към финалната част на нашето ястие и това е нашия специален Blue Cheese Dipping Sauce. Е така наречения Dipping Sauce с синьо сирене. Така, за случая ще използваме един стрък от селерито, много наситно, и го слагаме в купичка. И какво правим сега? Добавяме от заквасената сметана, отново ще сложим една голяма, или това са две нормални супени лъжици заквасена сметана и добавим майонезата. Като и добавим синьото сиренце, повярвайте ми, ще стане чудо. Така, слагаме 3,5 лъжици от веганската майонеза и остава само да настържиме нашето синьо сирене. Супер! Мисля, че това е достатъчно. Чудесно! Разкошна! Ще сложим и 2 стръкчета за разкош. И мисля, че, дами и господа, сме готови за сервиране. Успяхме! Не беше лесно, слънцето пада, но все пак успяхме на време за вечеря. Това, дами и господа, е нашето предложение за парти храна. Колко люто искате да бъде, това зависи изцяло от вас. Ние само може да ви го набавим. Ако ви харесва това, което правим, следете нашия YouTube канал, следите ни в нашите социални медии, следите нашите приятели Хелманс в техните социални медии за повече свежи предложения. Това е за сега от нас. Споделите, ако имате коментари, ако имате предложения, може да ги поставите долу в полето за коментар. Това е за сега от мен. До скоро!